Екипът на предаването ни обиколи света и показа някои от най-забележителните обекти от списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Попаднахме на невероятни природни красоти, истории и характери. Спрете лодката! Това е федерална проверка. Един ден този район ще изчезне. Ако Тадж Махал не съществува, няма да има Индия. Но много от тези обекти са застрашени не само от човека и модерния начин на живот, но и от майката природа. Това са най-добрите, най-лошите и изпълнените с надежда срещи с наследството, което принадлежи на всички нас. Статуята на свободата. Двореца Версай. Киото. Тадж Махал. Най-доброто от панорама на световното наследство. Заплаха от природата. Ява, Индонезия. През 2010 година изригва връх Мерапи на индонезийския остров Ява. Загиват стотици. На пътя на разрушителния облак пепел се намира едно от най-красивите съкровища на будизма – Боробудур. Този обект е най-големият будистки храм, а крехката му каменна фасада датира от 8 век. Повече от 1400 сложни барелефни пана разказват историята за живота на Буда и водят поклонниците към просветление. Но ние открихме, че това древно здание е подложено на неумолима атака. Индонезия се намира в така нареченият пръстен на огъня, където размествания в земната кора предизвикват не само вулканични изригвания, но и силни разрушителни земетресения. Честите поройни дъждове са причина за кални свлачища и втечняват почвата, върху която е издигнат храмът. По ирония на съдбата, любознателните туристи разрушават гравюрите с всяка крачка и докосване. Не е позволено да сядате върху ступата. Но това, което най-много ни изненада, бе фактът, че най-голямата заплаха идва от миниатюрните частици вулканична пепел. Една от забележителните личности, които срещнахме, е Ханс Лайсен, който години наред изследва ефекта й върху древния камък. Пепелта покрива целия храм. Първо трябва да помислим какво точно се случва. Каква реакция протича между камъка и пепелта и барелефите. Нужни са подробно описание и постоянно наблюдение. Още докато се извършват тестове за киселинност на първите проби, започва операция за отстраняване на огромни количества корозивна пепел от всеки сантиметър на храма. Внимателно! Това следи от изригването ли са? Тук, отгоре. Да, защото пепелта може да проникне в самата структура. На практика разрушават храма. Вековните камъни се преместват на ръка, за да се отстрани всяка прашинка. А понякога най-обикновените инструменти са най-ефективни. Не съм сигурен дали ще спечелим тази битка, но наш дълг е да предадем този храм в добро състояние на следващите поколения, а те, от своя страна, трябва да направят същото. Танзания, Африка. В другия край на света
промените в климата се оказват главният злодей. Тук срещнахме Саймън Мтуи. Той обикаля света и се състезава в ултрамаратони. Но Килиманджаро е неговият дом. И днес той е в опасност. През годините виждах огромен ледник, който днес просто липсва. А Мтуи знае най-добре. Той не само се изкачва, но и тича до върха вече повече от 20 години. Негов е световният рекорд за самостоятелно изкачване и слизане от планината. По-малко от 9 часа и 22 минути. На всеки друг би отнело 5 дни да го направи. Но на Килиманджаро вече не вали нито толкова дъжд, нито толкова сняг, колкото преди. И промените в глобалния и регионалния климат, както и обезлесяването на района, са основните причини. В миналото ледниците са се променяли постоянно, изпарявали са се през сухия сезон и отново са се образували през дъждовния, но днес просто няма достатъчно сняг. Когато ние бяхме там, Саймън използва славата си на екстремен спортист, за да насърчи уникални спасителни действия и организира ултрамаратон. Трябва всички да се обединим в името на планината. Искаме да привлечем вниманието на хората към проблемите на околната среда. Но не става въпрос само за екопроблем. Ако ледът изчезне, вероятно ще изчезнат и туристите. Те са важен източник на приходи за Танзания, а Килиманджаро е перлата в короната на туризма. Необходима е промяна. Саймън кани световно известни спортисти да пробягат 300 километра в подножието му. Те ще тичат в продължение на 8 дни, за да привлекат внимание към проблемите на Килиманджаро. Много километри само за една седмица. За пръв път организирам подобен маратон и тичам с други спортисти, за които се чувствам отговорен. Браво! Прекрасна природа и страхотното приятелство повдигат духа и забравяш колко те болят краката. След 8 дни и 58 часа, маратонците пресичат финала. А ние видяхме как мечтата на Саймън дава плодове. Той се надява това да е първият от много маратони около Килиманджаро, които ще привлекат световното внимание и ще покажат колко крехко е екоравновесието. Мисията му е изпълнена. Искам да оставя това място в по-добро състояние, отколкото го заварих. И макар да не вярвам, че е възможно, ще дам всичко от себе си. Някъде хората са движещата сила в опазването на обектите. Но другаде, те се оказват най-голямата заплаха. Заплаха от хората. Агра, Индия. Преди 30-40 години състоянието не бе толкова лошо. Днес сградата е бледа, жълтеникава и изгубила цвета си, а преди беше изкрящо бяла. Днес просто има нездрав вид. Величественият Тадж Махал се задушава от ужасно замърсения въздух наоколо. Но за наша всеобща изненада, замърсяването не е само от вездесъщите автомобили или тежката промишленост, а и от един вековен индуски традиционен ритуал, който се изпълнява в съседство. Кремиране на мъртвите. Хората, чието предци са кремирани тук, искат да бъдат кремирани тук. По колко тела пристигат на ден? Трудно е да се каже с точност. Понякога са 10, понякога 20, 25. Не можем да контролираме процеса, не знаем колко ще пристигнат. Само Бог знае.